Ще те хвана! Ще те хвана! Убил си, брат ми, неща си! Ама тогава си заслужил, бе! Стопана! Ама... После запомня, че няма да живея, като ще се мъжухора. Расти. Вече знаеш, че брат е помислих много, но аз трябва да напусна. Какво? Трябва да напусна. Наистина съжалявам, но не мога да живея с мисълта, че брат ми е починал. Не мога просто. Къде си решаваш? Наистина. И съобщина в Бен Егер. Какво ще ми липсвате, човече? Не знаеш, какво ще ми.